Здравейте! Аз съм доктор Трайко Балабанов, ортодонт-гнатолог. Част съм от екипа на Априори Академи и отговарям за ортодонтската част на Академията. В моя ортодонтски курс съм се опитал да събера екстракта от знанията и опита, които съм натрупал през годините и да го предам по интересен и атрактивен начин. Но само с теория не става, само с четене не става, само с гледане не става, трябва и практика. Именно заради това в програмата на курса е заложено всеки един от курсистите да може да доведе със себе си един пациент, на когото да упражнява научените от курса неща. Нещо повече, от другата година курсът ще бъде интензивен. В рамките на 10 дни ще минем цялата теория и цялата практика. Това е така, защото през последните издания на курса, които бяха доста дълги във времето, видяхме, че това не работи по оптималния начин, тъй като колегите забравят нещата, които сме говорили в първи модул и втори. Пациентите също така стават нетърпеливи, кога ще им бъдат поставени брекетите. Колегите също стават нетърпеливи, затова мисля, че оптималното е да съберем курса да бъде интензивен, цялата теория, практика да се приложи, да се започне с лечението. Разбира се, по време на лечението аз ще бъда заедно с тях, зад тях, за да им помагам. Повече информация за предстоящите курсове през 2024 година очаквайте на страницата на Априори Академи.